в своето семейство, Боже. Извикам това. Ай си молим за мила България. Много ви моля за България. Изобщо не са добри нещата. И ние само с молитва може да помагаме и с нищо друго не можем. Татко, молиме Те за мила България. Я покриваме своята кръв, България. Пази България, благослови я. Всеки човек България да е благословен. Извикаме душите да бъдат спасени на България. Цигани, турци, българи, гърци, които живеят да бъдат спасени, Боже. Цяла България променена. Всички партии променени, благословени, Боже. Благослови, молиме Те. И за Казанлък благослови, Боже. Всеки един живот да е благословен. Пай извикам в името на Исус Христос. И махалата ни да е благословена. Кой това да каже с мен силно амин. Слава на Бога. Алелуя. Хайде ти си видим отново. Поздрави някой до Тебе. И много ви молиме, като имате нужди, обадете се. С удоволствие ще ви помагаме с каквото можем. Бог да ви благослови. Благодарим за всеки дар, пожелание. Senin için